Здравейте, аз съм Табелко и днес снимам с Бони и т.е. Networky Фрачлиц. Днес ще ви кажем как да работите с плагина Skins. Да, ето, пишете на клончета Аз ще ви покажа, и името на скина и след 3 секунди той се спамва. Не го слушайте, аз ще ви покажа. И после пукате вътре чинчи. Скин, пишете примерно, чакай. Французи. Не. Примерно One. Бе, представете да слагате такива скинове. Да ги махнете и така. Скин. Чувам се. Ундо. Махай го. Чакайте първо да го махне. Половинка. Махни го. Кой пали? Махни го, ти вече си имаш скин. Да. Спирам клипа, махни го. Как? Махнете ги тия скинове, бе. Махнете ги, скин Ундо. Как? Да. Махнете ги. Махнете скиновете. Те ми запалиха скина. Пардон, не така. Чао!